На 28 юли се проведе заседание на Общинската епизоотична комисия, където бяха начертани мерки в изпълнение на плана за действие в България по отношение на обектите за отглеждане на свине за лични нужди и съответно оттам ангажиментите на общината и в частност на кметовете и кметските наместници по места касаят да се извърши инвентаризация на свиневъдните обекти на територията на общината при следния график. Първа инвентаризация до 18 август, извършва се от кметовете и кметските наместници. Втора такава от 1 септември до 15 септември също от посочените длъжностни лица. И третата в интервала от 18 септември до 30 септември вече се извършва освен чрез кметовете и кметските наместници и с участието на официален ветеринарен лекар. Има и други мерки, които засягат територията на общината, дано да не достигне тази болест и до нас. Съответно графика е изпратен на кметовете и кметските наместници и те ще се извършват действията в тази връзка.